Най-големият ми мотив е това, че мога да бъда много близко до хората в район на Източен. Понеже от преди 25 години аз и моето семейство сме закупили първата сграда в район Източен и това е в квартал Столипиново. Мисля, че колкото съм по-близо до хората, съм запознат много с проблемите на района, проблемите на кварталите, отделните квартали. Мисля, че мога да бъда много полезен на хората в този район. Тези кандидати, които са за кмет на този район, другите колеги, просто никой от тях не е наясно с материята в Столипино, което е, нали, най-голямата язва на град Пловдив. Там са най-големите проблеми, но не по-малко са проблемите в квартал Каменица, в Гладно поле и в квартал Изгрев. Всеки квартал си има неговите специфични проблеми, които са не по-малки от другите райони в град Пловдив. Кои са основните проекти в района, които трябва да се реализират? За мен най-важното е първо да се започне от квартал Столипиново, защото това е, както казах, вече това е язвата на град Пловдив и мисля, че община Пловдив е длъжна на този квартал в времето, понеже покрай всички избори всеки спряга квартал Столипиново. Оттам трябва да се започне с водопровод, канализация, тротуари, пътни настилки, осветление, да се оправи осветлението и видеонаблюдение, да се засили охраната, защото да има сигурност на хората, когато тръгнат да се разхождат из този квартал в момента, хора от Изгрев, от другите квартали, ги е страх да се разхождат в този квартал. В Изгрев най-важното нещо е да се оправят междублоковите пространства, детските площадки и паркирането междублоковото пространство, защото всички междублокови пространства, зелените зони са обърнати в момента на паркинги в квартал Изгрев. Добре е да се оправи инфраструктурата също, защото не по-малко са проблемите в този квартал, както в останалите квартали на район Източен. Квартал Изгрев страда от проблемите на Столипино, защото е много близко до квартала и хората нямат цена на имотите. Военното министерство подготвя процедура по прехвърляне на парцели, които ще бъдат обособени от община Пловдив за новия център на Пловдив. Там най-важното и нещо е да се организира паркирането, зелените зони, местата за почивка на работещите хора, които са в новия център на Пловдив. И просто всичко трябва да бъде урегулирано и да е направено както да бъде удобно така за хората, така и за гражданите от целия град. В Каменица основните проблеми са подземния кадастър, водопровода, канализацията. Аз имам няколко проблема, които с някои от мои сгради съм строил тук в квартал Каменица. Водопровода и канализацията е за подмяна в този район. Тротуарите са за подмяна. Осветлението е едно от нещата, което трябва да се наблегне в квартал Каменица. Зелените зони, междублоковите пространства и местата за почивка. За да е успешен един кмет в район Източен, той трябва да живее с проблемите на хората в района. Трябва да се е сблъсква с всички административни и от всякакъв вид естество проблеми в този район. Аз от преди 25 години живея с проблемите на хората в този район и мисля, че съм най-добре запознат от всички кандидат кметове. Купуването и продаването на гласове е престъпление.